Ако всеки месец си задавате въпроса къде ми изчезнаха парите от заплатата, следващата седмица е платежната дата за заема, но пари в сметката ми вече няма. Колата ми е счупена, нямам пари за поправка, не знам какво да правя, не знам как да изляза от тази каша. Защо съм постоянно под стрес с парите? Здравей, казвам се Краси. С днешното видео се надявам да ти помогна в управлението на финансите. Ако си задаваш тези въпроси всеки ден, всеки месец, имаш проблем с паричките, то това видео е за теб. Моята мисия е да помогна поне на един човек. Така че остани с мен. По същество, системата или последователността, която трябва да следваш, за да излезеш от финансовите си проблеми, е разделена в 4 главни стъпки. Аз сега ще премина набързо през тях и после ще ги разнищим по-подробно. Първа стъпка – събиране на малък буферен резерв или пари за най-спешна нужда. Втора стъпка – изплащане на заемите. Трета стъпка – събиране на голям буферен резерв. Четвърта стъпка – инвестиране и поддържане на големия буферен резерв. Какво е малък буферен резерв? Това е доходът ти за един месец. Твоя или ако си семейен, на цялото ти семейство. Да речем, че си семейен, дохода на семейството ти за един месец е 3000 евро. Примерно казвам. Ти трябва да имаш винаги спестени тия 3000 евро за в начало. Трябва да ги спестиш с зъби и с ногти, независимо какво ще ти коства. Ако нещо се случи, да можеш веднага да реагираш, за да излезеш от така наречената финансова опасност. Ти в момента се намираш в нея, ако ги нямаш тези пари, които са дохода ти за един месец, ако ти ги нямаш в банковата си сметка, много лесно достъпни, които седят и чакат нещо да се случи, ти се намираш в тази зона, която е финансова опасност. Без тях си напълно зависим. Ако нещо се случи, ако колата се счупи, ако детето се разболее, независимо какво се случи, което засяга финансите ти, ти трябват спешно пари, ти няма откъде да ги вземеш. Повечето хора в такива случаи прибягват до заеми, до бързи заеми, до заеми от приятели. Тук нататък почват проблемите и се започва затъването. Затова винаги всеки трябва да има на първо време тези пари спестени, задължително, които седят и не се пипат. И ако се наложи да се пипнат, после просто трябва да ги възстановиш възможно най-бързо. И сега тук много хора ще кажат как да ги събера, откъде, като нищо не ми хартисва на края на месеца. Ами не е съвсем така, да ти кажа честно. Някога сядал ли си да си пресметнеш точно колко пари харчиш, точно колко пари ти трябват за сметки, задължения, храна и така нататък. Това е стъпката, която ще трябва да събереш много пари за възможно най-кратко време. Тоест заплатата ти, да речем, е 2000 евро, всичките разходи на месец с храна, абсолютно всичко са ти 1800 евро. Тия 200 евро, къде ти оставят, трябва да ги събираш. Независимо колко месеца ще отнеме, трябва да ги събираш тези пари, докато събереш този малък буферен резерв. Ако почти нищо не ти остава след като си пресметнал всички разходи, помисли дали не можеш да изкараш пари допълнително от нещо. Например, да ходиш извънредно на работа. Просто отиди при шефа си и го питай: има ли начин как да работя малко повече? Всеки шеф ще се зарадва на такъв тип изречение. Няма шеф, който да не обича работниците му да искат да работят. Няколко часа седмично да даваш допълнително на работа са ти допълнителни пари, които ще ти помогнат за събирането на този резерв. След това, като видиш какви са ти всичките разходи, помисли си дали някой от тях може да отпадне. Например, някои хора много обичат да ходят по магазините за щяло и нещяло и да си купуват всякакви джунджурийки без да има почти никакъв смисъл. Което е допълнителен разход, абсолютно ненужен. Тоест, трябва да се оптимизират много добре разходите. Това искам да кажа. Като ходиш в магазина за храна, отиди със списък. Не отивай просто: няма ядене, отивам да купя нещо. Не. Помисли си точно какво ще си купиш и си го напиши. И като влезеш в магазина, не поглеждай другите рафтове. Отиди си до там, до нещата, които си решил да купиш, купи ги и излез. Желателно е да ходиш без детето, защото отидеш ли с детето, задължително ще купиш нещо и за него. Другото нещо, което мога да направиш, за да се здобиеш с някакви допълнителни пари, е да се огледаш около теб вкъщи.
Има ли неща, които не ползваш? Има ли нещо, което можеш да продадеш? Ако намериш неща, които вкъщи не ти трябва, ти искаш да ги продадеш, решил си да ги продадеш, изчисти ги, измий ги, направи ги да изглеждат страхотни, като нови, направи възможно най-хубавите снимки, които можеш да направиш, желателно на слънчева светлина. Просто ги пусни в интернет. Провери как вървят цените, не си слагай някакви измислени цени, провери как вървят цените на тези неща и ги пусни в интернет за продаване на сходна цена, на каквато и другите хора продават същия продукт. На повечето хора един от най-големите им разходи, може би след вноската за наема или за ипотеката, другата вноска, която плащат, е за колата. Помисли си внимателно, ако твоя случай е такъв и даваш страшно голям процент от месечния си доход за вноска за колата, дали си заслужава да я задържиш? Дали си заслужава заради нея да костваш финансовото състояние на семейството си? Помисли си дали няма да се чувстваш една идея по-добре, ако я продадеш, отървеш се от тая голяма вноска и не си вземеш някоя кола, която можеш да купиш директно в кеш. Или е просто много по-евтина кола, която ще върши абсолютно същата работа. И също ще се чувстваш добре в нея, защото знаеш, че помагаш на теб и на семейството ти финансово. Следващата стъпка е тази, в която започваш да изплащаш заемите си. Събрал си малкия буферен резерв, спиш спокойно вечер, чувстваш, че най-накрая живота ти идва на себе си, взимаш го с ръцете си, не даваш на съдбата да си прави каквото си иска с тебе. Да кажем, че ти имаш 4 заема. 2 лизинга, 1 потребителски кредит и 1 ипотечен кредит. Ипотечният кредит не го пипай, остави го. Той е твърде голям, много време ще отнеме да го изплатиш, затова не му е времето просто сега да се изплаща. Другите 3 заема обаче ги стартираш от най-малкия към най-големия. Математически погледнато не е много правилно да се прави това нещо, защото финансистите съветват да започнеш от заема с най-висока лихва. Но аз лично смятам, много по-лесно е да платиш по-малък заем, след това по-голям и накрая най-голям, просто се чувстваш много по-добре, защото по-бързо става. Едно е да изплатиш един заем от 200 евро и да го свършиш за един месец, директно да го платиш още веднага. Следващия месец да започнеш да плащаш по-големия заем и той да ти отнеме да го платиш още само 3 месеца и накрая вече да захванеш големия. Друго е да започнеш директно от големия заем, да кажем, защото той е с най-голяма лихва и математически погледното е най-добре да изплащаш първо него. Да, ама него ще го изплащаш, да кажем, година и половина. Кога ще се почувстваш така добре, кога ще се почувстваш така хубаво, че напредваш? Много по-добре е просто вътрешното чувство, че правиш нещо, че изплащаш нещо. Плюс като изплатиш първите си 1-2 лизинга или там по-малки заеми, като ги изплатиш, веднага и доходът ще олекне. Твоята платежоспособност ще порасне, с малко, ама ще порасне. Ще имаш повече пари, които да ти оставят, за да плащаш след това по-големия заем. Трета стъпка е големия буферен резерв. Изплатил си всички заеми, имаш си го малкия буферен резерв, да кажем, че ти се е наложило веднъж да го ползваш за нещо, част от него, не целия, после си го дооправил и си го поддържаш, чувстваш се прекрасно, няма вече заеми, няма лизинги, няма притеснение, няма неспане нощем. Сега е ред да си събереш големия буферен резерв. Защо е важно да направиш този голям буферен резерв и какво представлява той? Големия буферен резерв представлява същото като малкия буферен резерв, но повече. Този голям буферен резерв е всъщност твоята финансова истинска сигурност. Малкият буферен резерв беше само парички за най-спешна нужда. Истинските пари за спешна нужда са минимум 3 месеца дохода ти. Това е момента, в който наистина ще захванеш нещата в свои ръце и ще се почувстваш наистина различно. Това ще изиграе от всичко, което си направил до момента, плащането на заемите и малкия буферен резерв. Това ще е стъпката, която след като я изпълниш, ще се почувстваш най-добре от всички стъпки до момента. Просто си го представи. Нямаш заеми. И отгоре на това имаш събрани пари за 3 месеца, в които ти можеш да си позволиш изобщо да не работи никой от семейството ти.
В тия 3 месеца можеш спокойно да си намериш друга работа. Ако да кажем, че са те изгонили от работа, нещо се е случило, всичко се случва. Спокойно можеш да направиш каквото си поискаш, това са 3 месеца. Може да посрещнеш всякакъв вид нужди на семейството, ако нещо се наложи. И като не забравяй, че това е голям буферен резерв. А ако се наложи да го пипаш поради каквато и да била причина, пак трябва да го възстановиш. Той ти дава истинската сигурност на семейството. И така стигаме до четвъртата, последна и най-важна стъпка, в която вече започваш да градиш своята истинска финансова независимост. Стъпката, в която парите започват да работят за теб, а именно да инвестираш. Знам, че на много хора това ще им прозвучи безкрайно странно, защото има и доста хора, които нямат представа дори какво означава това и нямат представа как да го направят. Повярвай ми, изключително лесно е в днешно време. Най-общо казано, инвестирането се дели на два различни начина. Едното е пасивно, другото е активно. Активното инвестиране е когато реално инвестираш в нещо, с което ти се занимаваш. Тоест, стартираш бизнес, наливаш в него пари. Това е инвестираш в него пари, инвестираш в него времето си, инвестираш в него знанията си, уменията си и развиваш бизнеса да става все по-добър и по-добър. Това се нарича инвестиране, да даваш от себе си всичко възможно, за да може този бизнес да расте и същевременно след това пък да почне да ти връща пари. Другото пасивно инвестиране е фондовата борса, например. Тя е пасивно инвестиране. Там просто си купуваш дялове на вече изградени и работещи компании, които ти поискаш. Може да си купиш на която компания поискаш дял и ставаш собственик на компания. Не е главен собственик, но ставаш миниатюрен собственик на компанията. Ако си купиш един дял, ще си собственик с едно единствено дялче. Когато компанията има приход и печалби, тя ще ти дава по-малко парички. Плащат дивиденд. Тези дивиденти са парички на инвеститорите. Всички, които са инвестирали в тази компания, компанията харесва, че има инвеститори, защото те реално ползват тези пари за бизнеса си и после като имат печалба, те връщат на инвеститорите парички. Като парите, които си вложил в компанията, те не се губят. Те си там. Ти си купил един дял и си го имаш за винаги. Този дял си е твой. До момента, в който не го продадеш. Ако компанията расте и става все по-голяма и все по-голяма, цената на дяла се качва. Тези дялове стават все по-скъпи и все по-скъпи. Ти ако си купил днеска един дял от тази компания, да кажем от Тесла, купил си един дял на Тесла, и той днеска е струвал, да речем, $200, след 3 години Тесла е порасла страшно много и нейните дялове вече са тройно и четворно по-скъпи, да кажем са $600-800. Тоест ти, ако продадеш този дял, който си купил за 200 евро, вместо да вземеш обратно 200 евро, ще вземеш 800 евро. Това е идеята на инвестиране. Купуваш дялове на една цена и чакаш много години тези фирми да пораснат, да станат големи, дяловете им да се качат, да станат супер скъпи и ти тогава да можеш по-малко да си продаваш на много по-висока цена и да имаш много голяма възвръщаемост. Това е идеята на инвестирането. Инвестираш в компании, които знаеш, че ще растат и ще стават големи. Как се инвестира? Инвестирането е изключително просто. Заради технологиите, интернет и телефоните е възможно най-опростения начин да се инвестира. Преди хората са инвестирали на място, ходили са си купували дялове на място, като са получавали специални сертификати, че си купил дял на някоя компания. В днешно време всичко става директно през телефона и е супер лесно с приложение. Брокерско приложение. Няма да задълбавам как се прави. Ще направя видео, в което обяснявам точно как се инвестира. За сега, ако много бързате искате да видите как става, просто напиши в YouTube. Как да инвестирам в ETF. Как да инвестирам в S&P 500. Или как да инвестирам в NASDAQ. Какво е S&P 500, какво е NASDAQ 100. Оставям на теб тези неща да си ги поручиш само. Инвестирането трябва да се превърне в задължително нещо, което правиш всеки месец автоматично. Защо да инвестирам? Защото ако не инвестираш, парите ти, ако просто ги събираш, инфлацията ще ги изяде. Ако ти събираш пари, просто си ги събираш в банката или в кеш, парите ти губят стойност всяка година. За да не губят стойност и за да се качват нагоре и да растат, единственият начин е да ги събираш
чрез инвестиране. Инвестирането ти помага да си защитиш парите и да пребориш инфлацията. Независимо каква е инфлацията, ако инвестираш, винаги инвестирането ще ти даде повече. Инвестирането ти връща 10%, но инфлацията ти взима 3%, пак си нагоре с 7% нагоре. Това е, приятели, съжалявам да го кажа, но няма пряк път. Пътя, за съжаление, е дълъг и болезнен и не е лесно да си изплатиш заемите всичките, да събереш пари за резерв, да започнеш да инвестираш. Не са лесни неща, които ще станат от днеска за утре. Това ще изисква време, работа, устременост, решителност, но за съжаление това е единствения път, чрез който можеш да се избавиш. Основните правила, това са буквално А и Б. Направи си бюджет, виж колко пари харчиш, оптимизирай си харчения, измисли как да добавиш малко пари към бюджета, измисли как да добавиш повече пари към бюджета си, ако можеш. Смени работата, изплати си заеми. Никога не харчи колкото ти е заплата. Винаги харчи по-малко, винаги отделяй, винаги инвестирай. Това са едни основни правила, които просто ако не се спазват, се стига до там, докъдето доста хора сме стигнали. Сега всяка банка ще иска да те привлече с новата си кредитна карта, с която ще можеш да купуваш напред, да задълбаваш още повече в дългове. Всяка банка ще иска да ти предложи заем, след като работиш и си редовен и имаш стабилен доход, всеки месец ти влиза доход. Веднага банките ще харесат и ще искат да ти дадат някакви заем. Всяка лизингова компания ще иска да ти продаде някакъв продукт, за да можеш ти да й връщаш пари с лихва и да трупат те богатството си. Общо взето, всеки финансов инструмент, който съществува на пазара, се опитва да ти вземе пари чрез лихва. Ти сега ти дават един продукт, който струва 200 евро, но ти трябва да върнеш 250-300 евро и те да спечелят от тебе. Единственият начин, в който ти да си взимаш лихва и да печелиш от това нещо, че си даваш парите в нещо, даваш пари за нещо, е чрез инвестиране. Това е единственият вариант, който може да излезеш от този порочен кръг на всеки, който се опитва да ти вземе пари и да започнеш ти сам да си генерираш пари за себе, да помислиш кой пък ще ти даде. Единственият вариант някой да ти даде пари, това е инвестиране, чрез инвестиране. Всички останали финансови институции се опитват да ти вземат. Всеки се опитва да ти вземе парите. Помисли малко. Искаш ли да продължаваш да им даваш своите пари? Помисли малко, когато отидеш и си помислиш дали да не си взема най-новия iPhone. Ама на изплащане, защото нямам толкова. Това са 2000 лева. 1000 и кусор евро. Помисли си внимателно. Или пък да не си взема хубав нормален Samsung, който мога да платя веднага. И да не им връщам пари, да не им давам лихви и да забравя, че за месечна вноска. Нямам парите ли? Събери ги. Събери си ги за 2-3 месеца, събери си парички. Отиди и си купи един телефон. Ама не искам най-скъпия, така е? Не можеш да си го позволиш. Има момент, в който ще можеш. Просто сега не е момента. Разбери, че лизинга, заема, ползваш едни пари, които после трябва да връщаш и то повече да връщаш, никога не е решение. Опитай да живееш според нуждите си и надолу. Ако твоите нужди са Мерцедес, iPhone, къща на 3 етажа и така нататък, да, можеш да ги имаш. Можеш, разбира се, просто не веднага. За сега, за докато си генерираш пари, за докато си измислиш откъде как да генерираш пари, в какво да инвестираш, за да имаш повече пари, какво да работиш, за да изкарваш повече доходи. Не можеш да си ги позволиш тези неща. Можеш обаче, ще плащаш. Ако искаш да излезеш от порочния кръг на плащането, единственият начин е като спреш да им плащаш. Да живееш под нуждите си, малко надолу, никога да не харчиш парите си до край, винаги да заделяш, да си изплатиш заемите и накрая да почнеш да инвестираш. Това е. Не е лесно, но не е чак толкова трудно. Просто помисли за себе си. За себе си, за семейството си, за децата си. Какъв пример им даваш? Всеки път, като ти потребват пари, какво? Отиваме в банката. Като се случи нещо и край. Няма пари. Как ще го платим? Няма. Отиваме за заем. Не. Имам си резерв. Извинявай, имам си резерв. Няма страшно. Какво трябва да се плати някаква непредвидена сметка? Голяма работа. Имам резерва. Ще го платим. Край. Просто имам парите. Да искаш да имаш пари не е лошо нещо. Отношението ти към парите е изключително важно. Трябва да е приятелско, трябва да е добро. Когато си мислиш за пари, трябва да мислиш за успех. Не за няма. Какво ще правим? Как ще платя това, как ще платя това? Не.
Имам пари да платя всичко. Имам си. Това трябва да ти е мисленето. Или сега ги нямам, ма ще ги имам. Не може да ме притесни никой. След 2 години няма да имам нито един заем. Всичко ще съм изплатил. След още 2 години ще съм генерирал двойно повече пари от това, където сега съм спестил. Това е. Надявам се да помогна поне на един човек. Ако помогна на един човек, ми стига. Наистина стига ми. Хората, които ще видят това видео, и се надявам точно ти да си човека, на който ще успея да помогна. Всички около мене нямат пари. Семейството ми няма пари. Аз не съм сигурен, но мисля, че съм първия, който наистина мисли толкова дълбоко за парите и се притеснява за парите си. Аз мисля да съм този човек, който специално за моето семейство, за моите деца и за жена ми, да променя нещата от тук нататък. Не искам децата ми да страдат, не искам децата ми да виждат от мене, че аз страдам за пари и да си мисля, че това е нещо нормално. Искам да знаят, че парите за мен са нещо хубаво, нещо прекрасно. Обичам ги, щастлив съм, мога да си позволя много неща, може би не точно сега, ама ще мога. И така. Благодаря и поклон.